Господин Якимов, преди около 10 дни на празника на Благоевград получихте отличието личност на годината. Какво е за вас тази награда? Тази награда, която я получих, е не само моя, тя е благодарение на моите хора, които са всеки ден заедно, които ме подкрепят всеки ден, а и моя с активността, с моите идеи, с обединението на хората с увреждане, които правя. И затова получих тази номинация за личност на годината. Да разкажете малко повече за вас. Кога и как загубихте зрението си? Сега аз от 12 години съм незрящ. Преди това си бях напълно здрав, виждах си и от 12 години вече съм незрящ. Но тук искам малко по-отдалече. Човек, когато попадне в графата на инвалидите, много хора слушам така казват, че човек трябва да приеме своето заболяване. То нито един човек не иска да си избере своето заболяване, но нито един човек с увреждане не може да приеме заболяването, а той трябва да се приспособява. И именно аз така една година, защото човек преминава в шок, депресия, размисъл и най-доброто е завръщането. И аз през тази година, когато бях ослепял, мислих как да бъда полезен първо на себе си, след това на другите хора. И така открихме Сдружение Спортен клуб за хора с зрителни увреждания. Сдружението ни вече 4 години. Занимаваме се с спортни дейности, като шах, таба, спортен риболов, канадска борба. Имаме много... Работиме по проекти, спечелихме маса, шоудаун, която е също много добра за хора с зрители. Нова игра, пригодена за нас. И така, стараеме се единия източник на финансиране на такива сдружения с нестопанска цел, както е нашия, е само чрез проекти. Имаме вече няколко проекти. Тая година имахме спечелен проект към Агенция за хората с увреждане, където проведохме 3-дневен шахматен турнир. И така се стараеме да правиме неща, които са полезни за нас. Кой ви помага? Кой ни помага? Помощта си идва лично от мен като идеи и с моя личен асистент, сега и сътрудник. И така, седнем, решаваме нещата, какво може да направим, какво ни е по силите и така. Как амбицирате хората в неравностойно положение да се справят с незгодите в живота? Как ги амбицираме? То, знаете, че по принцип слепотата е нещо... То не е позитивно, то е негативно и се стараеме така в клубчето, като се събереме, да обясняваме на хората какви права имат, какво може да се направи, как да се почувстват по-добре, да правим някакви мероприятия с цел да бъде полезно за нас. В началото ви е било много трудно. Как се научихте да се справяте с всичко? То да ви кажа, човек ако знае какви прегради има, то няма и да се захване, но за съжаление, щом си се захванал, трябва да вървиш напред. И трудно, аз не казвам, че е лесно, но не е невъзможно. Човек, когато е амбициран, когато иска нещо да направи, по-бавно, но със сигурни стъпки върви напред. Какво трябва да се направи за хората в неравностойно положение тук в Благоевград? За хората, по-общо ако говориме, значи на нас града, знаете, много ни натоварен. Има места, където плочките са неравномерни,
Специално за тези, които са в колички, е трудно, докато ние малко незрящите така сме по-проходими, да се каже, но без човек също трудно се върви и при нас. Другото, което искам да кажа, много от общината, примерно за инвалидните колички, не е пригодено по етажите да се качват. Там трябва някакъв социален работник да слезе долу, нещо, ако има питане, докато ние с човек, който може да не придружава, придружител, може да се качиме където искаме. При нас е по-друго. Но с чужда помощ. Как минава един ваш ден? Понякога имаме натоварени неща, понякога по-спокойно събираме се всяка сряда, идват членовете, обсъждаме нещата. По принцип гледаме така полезни да не бъдат нещата и деня да минава по-ползотворен. А кои са вашите страхове? По-точно страхове не. Имаме всяка година, исках да ви кажех, че имаме проблеми ние, хора с зрителни увреждания, с личните асистенти. Защото от няколко години, откакто аз съм незрящ, винаги някакви спънки се получават или ти дават човек на 4 часа. И при нас е трудно. Ако нямаш човек, ние всичко можем да правим, но без човек, както казах, не можем. Аз съм дошъл благодарение на придружителя, върша неща. И не само, а всички са така, защото от моето общуване има и на възраст хора, които са самотни и имат нужда от асистенти. В вашия клуб спортен само незрящи ли са? Значи, когато го учредихме спортния клуб, той беше с незрящи през 2013 година. Така решихме да го направим за хора с зрителни увреждания и други увреждания. С общи увреждания, с цел хем да обхванеме по-голяма група целева, хем да ни помагат. И от 2013 сдружението ни за хора с зрителни и други увреждания сме вече. Какво им дава клуба на тези хора? Какво? Какво им дава? Какво получават тук? Аз мисля, доколкото са ни по силите, така хората се чувстват, макар и за 1-2 часа, колко време има, да се отпусне, да сподели някакви проблеми, така да се почувства по-спокоен, да излезе от сивото ежедневие. Това е много важно за нас, защото, знаете, в тия тежки времена, като се отпусне човек, е по-добре. Макар и за кратко време. Какво си пожелавате? Какво си пожелавам? Здраве най-вече и всичко друго ще се подреди.